Здравейте, вие в момента гледате интервю с Realbit TV, епизод 39. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, като ударите камбанката, за да получавате известия, както така, за да разберете повече за нас, кои сме ние, кой съм аз и какво представлявам и какво правя. Заповядайте в нашия сайт, който е realbitnetwork.ux.com/official-site. Също така може да ни следите в нашата Instagram и Facebook страница, за да разберете какво ново може да очаквате от нас. И сега, за първи път, ще правя интервю на битмейкър. Ще чуете много интересни неща в света за музиката и битовете и как един бит се създава, как се допринася към изпълнителя и защо е толкова важно да слушаме музиката, да купуваме авторското, да уважаваме българското, а не да сваляме от интернет. Останете на канала, вие гледате Realbit TV. Дошъл съм и на гости. Жив и здрав. Чести почитания. Да. За първи път битмейкър ще ми гостува в моето онлайн предаване. Сега, братле, нека започнем с първият въпрос, който е: представи се на хората, които не те познават. За хората съм Паулино. За музикант съм PMM. А PMM? PMM съкръщение от Паулино Марчел Младенов, трите имена. Възможно най-голямата глупост. Като го казвам така, просто прозвуча повече на 4 имена, брат. Малко испанци. Добре. Кажи ми, какво той преди да кажа този въпрос е, искам да знам откъде си. От град Монтана. Израсъл си, роден, born and raised in град Монтана. Сега живееш в Балварна, нашата морска столица. Да, 8 години може би. Може и повече години. Да са. Да. Какво те накрая да излезеш от Монтана, да дойдеш в морска град? Търсене на нови възможности, най-вече. Опитал ли се да излезеш извън България, да видиш? Извън България, само на екскурзия. Само на екскурзия, то това е най-друго една така. Иначе как е във Варна, харесва ли ти като цяло? Варна, аз си го чувствам, следно съм си вкъщи. А хората от Монтана, близките? Еми, липсват ми, нормално е, ама няма как. Са 450 км не са толкова много. Хората в Америка пътуват по 4-5 хиляди км. Ние тук сме 5-6 часа. Да, толкова, особено с магистралите вече, да. По-бързо става. Да. Добре, кажи ми какво те вдъхнови да започнеш да занимаваш с правилните инструментали? И като цяло с музиката. Като цяло с музиката. Може би на първо място, че съм голям меломан. Още от малък съм захранен с музика. И в един момент реших, че нещо повече трябва да правя, освен да слушам музика. И на 14 години си купих първата китара. Китара? Китара, да. Коси, китари. Не съм много запознал с старите марки на китарата, за което се извинявам. Но
И започна с китара да свириш? Да, с електрическа китара. Най-вероятно си бил в някаква група. Ами не, не се получиха тия неща. То, нали, понеже не се получиха нещата с групите и въобще с китарата и с рок музиката, затова преминах към рап. И нали, по-точно към битмейкинга. За да започна битмейкинга, продадох последната си китара, за да си купя една машинка. Ами не знам, не са 10, ама 7-8 съм имал. 7-8 китари. Електрически, бас китари. Ти си бил само меломан. Акустични, абсолютно. Колекционер. В момента съм си запазил само една китара. Ама използваш ли още? Използвам я, да. Аз мисля да се сложа в, като си стои в една хубава рамка, да помниш. Да. Кой е първият бит, който си направил? Първият бит... Много труден въпрос и още по-труден отговор. Може би един от първите, ако си чувал, наскоро пуснах един солов трак. Е, той бит на това парче ми е един от първите. Иниян, дето е. Иниян, да. Значи смятай колко е още... Може и преди 8 години, може и да са повече, е създаден този бит. И сега чак сега пускай. Малко по-късно, да, беше написан текст, а още тогава нямах техника, въобще не съм подозирал. Просто слушах си музиката, пишех си някакви текстове. Ма в един момент... Хората, твои приятели, слушали ли са този бит още тогава и разпознават ли го, когато чуят писата? Не са. Само ти си го... Само аз си го знам. Аз винаги съм казвал, че най-яките работи са дълбоко скрити по хардовете и по папките и само аз си ги знам. Че, да, ясно. Също и живяне да така. Кажи ми... Как мина към рап? При водичка няма прием. Няма как да направим реклама, крия етикета. Да. Ми към рапа, освен като слушател, нали, като битмейкър, прелома беше, бях на 21 години. Коя година беше? Може би 2013-та. Атила прави промо. Аз съм на колко години сега? Аз съм на 29. 29? Да. На 21, значи преди 8 години. Благодаря. Като казвам 21, мислих, че най-вероятно са към 23-24. Да, хубаво е, добре, радвам се, че така изглежда. Е? И Атила прави промо на албума си 8. Чай, тос албум не беше тос огледал. Аз сещам за един албум 8. Албума 8, тя самата обложка има осмичка и малко дете и възрастен мъж. Ти отдавна ще е тос албум? Отдавна, мисля, че 2013 беше. В един клуб, който даже затвори и не му помня името. Не, Мачете е друг беше клуб, в Мачете други съм гледал, слушал. Да, няма значение, но тогава, нали, на това негово изпълнение силно се вдъхнових. Наистина много се изкефих и това, точно това беше това момента. Отключи, това е да започнеш да видиш. Да. Първата песен, записана авторска. Първата песен, авторска, 2017. Ето близко. С Rap Nice, ако си го чувал. Е, Rap Nice, да, той знам, че... Той, мисля, че май беше в някакъв контест по едно време. Той беше отдавна. Да. Пускал се е, да. Пускал се е на контести. От тогава беше и след това продължаваше да е доста продуктивен. Чувал съм го в песни на Сасата също. Да. И преди му правеше много обложка, както знам. Да, много е добър. Аз не съм спирал с него да работя. Казвам ти, откакто да, 2017-та се срещнахме, направихме първия запис. Той ме надъха. Между другото, той е виновен за първия запис. А. Дойде и каза, аз съм подготвил инструментал, написал съм ти припев. И утре идвам във вас да записваме. Тогава донесе и звуковата карта, аз имах един микрофон. Даде ми припева, вика пиши. Написах два куплета. А ти как беше, когато ти каже, например, защото сега, например, някой да ми каже на мен, никой не съм занимавал с рап, да ми каже, братле, утре идвам, правим песен, да ми кажем, братле, някак. Виж, съжалявам, а... Такъв беше периода, бяхме се станали доста близки. Тогава снимахме Live Beat Session. За жало само 4 епизода успяхме да заснемем. Ужасно си попадал на тях. Аз вчера приглеждах нещо такова. Един от тях не беше ли в един мост или нещо друго? На моста на траката да. Единия, да, другия в подлеза,
който не го знам къде. Да, аз... Един голям подлез. Какво точно е това? Аз имах някакъв такъв въпрос, който ще ти задам малко по-нататък в интервюто. Какво е това, което се опитваш чрез тези епизоди? Защото ми стане интересно, аз се изгледам. Ами, тук като цяло идеята беше негова, изцяло. Нали, аз само я изпълних. Идеята беше да се направи един бит на открито някъде, на някакъв спот и да се заснеме. Защото той, аз видях, че най-вероятно концепцията е в това да се освободиш, да покажеш, например, някакъв пейзаж и да направиш покрай там, където си, музиката. В смисъл, да. Да е нещо свързано с... Ти беше, мисля, че и на паметника имаш, и на паметника на тряката, и мисля, че там, където си, оттам де-факто се вдъхновяваш да направиш бита по него, по, да. По мястото, където си. А, и се чуди какво е точно смисъл, да. Какъв е замисъл. По-скоро имаше някаква заготовка на бит, отиваме на мястото, нали, доразвивам я, той ме записва през това време. И какво станаха с епизодите? Ами, липса на време. Наистина, не сме се отказали, въпреки че това беше преди 4 години. Не сме се отказали, в момента сега, не сме просто... и в един град и да, много да, е трудно. Да, трудно е, винаги като сте в далечни градове, разбирам. Добре. Да. Имаш ли така мечта с кой изпълнител те така да запишеш общо парче? Мечта... Не знам, аз бих записал със всеки, наистина. Както всеки, нали, очаквам, че всеки би ми дал шанс и аз бих дал шанс, но като мечта за български изпълнител ли говорим или... Български, чуждестранен, може от български, от чуждестранен да кажеш. Ами български... Всички, които ме познават добре, знаят колко се кефе на имп. Импеца, от който от Видин, да, в Руф... Да. Руф в Руф Раймс. Руф Раймс, да, извинявам се, че... Няма проблем. Да. Бачка там, да, аз на тримата и на Darkside и на Мартини и на него супер голям фен съм им, още преди да започна да се занимавам. Аз се приемам малко като български стил на Cypress Hill. Може. Защото ако погледнем да Cypress Hill и те тримата са си малко така идентични, иначе те, нали, правят... Мерно кейф и музиката им като цяло, но проблема е, че не се оценяват достатъчно такива стилове. Не се оценяват, абсолютно не се оценяват. Добре, кои са идолите в... Те, които са те музикалните идоли, които са те вдъхновили да започнеш да занимаваш? Труден въпрос, но... Аз на времето, малко или много, защото аз с рапър, ме вдъхнови... Всякът го казвам повечето изпълнители, никой не знае, който е Джей Мастер Джей. Това е един от хората, макар че той е за инструментали давно, но ме вдъхнови да почна да занимавам, да слушам повече такива стилове. И да почна да правя рап, макар че рапа не ми се отдаваше тогава. Да. Всяка така някой знаеш кой е Джей Мастер Джей, никой не знае кой е този човек. Представя си, уж ми слушат музика, узнават кой е Тупак, знаят кой е Метод Мен, ама като ми кажа Джей Мастер Джей, знаете ли кой е? Няма как да знаете всичко. Че са бащите на фънк музиката, хип-хоп музиката тогава, когато са влезели. И? За жалост са други времена. Да ти кажа, трапа G, сиропа G, да не се обижа някой, ама... Той няма как се обидя, ти, да. Ти не го обижаш, ти просто... не трябваш писа. Да, просто не е моето. Добре, като цяло идолите като цяло, да, ние споменахме за Дила, че беше вдъхновението, за да започна с битмейкинга като цяло. Иначе преди това, слушал съм хора, които всички слушат, Eminem, DMX. DMX, Мирена Пърхамо. Мирена Пърхамо. Да гейм такива неща съм слушал около рок музиката, когато свирех на гитара. Значи тогава любими банди, Korn, Deftones, много им се кефе, даже и тук на Deftones клончето съм си нарисувал. Останаха си ми любима банда. Limp Bizkit, но кефи ме са самото съчетание между рап и гитари. То рап ти, хора, много ме кефи. Limp Bizkit, Linkin Park, ти се водеше Neo Metal. Neo Metal, да. Между рап и между Родено и... И, нали, стилове на метал. Limp Bizkit, че да. Особено аз от едно време запален фен на кетча, не аз забравям Гробаря, като излезеше Всичко пеехме тогава, ама един го пееше Rolling, друг Bowling, трети Molling, никой не знаеше какво пее и какво означава. Да. Бяхме малки още. Добре, виждаш ли смисъл в това, което правиш? Да. Абсолютно. Най-малкото... Заради себе си.
това е моето нещо, да се отпусна, да нещо като съм насъбрал, да си го излея. Аз не предпочитам да записвам един-два пъти в годината, но каквото съм натрупал, колкото и да е клиширано, нали ми е един отдушник. Да си излея всичко и се прераждам. Чувствам се нов човек. Ти се не от качеството на хората, които занимават с музика като цяло, защото има моменти, които се чувстваш сам, в които се чувстваш депресиран или изоставен от хора. И музиката е де-факто резултат, което ти помага. Влизаш било в студиото или пускаш слушалка ти, изваждаш листа, почваш да пишеш, почваш да успокояваш в думите, които де-факто съживяваш на листа. Абсолютно. Добре, какво е мнението за рап в България? Има рап в България, мисля, че има доста качествен рап. Аз доста хора, които съм хайдал човек, винаги се е така една везна. Едните викат рап в България няма, други викат рап в България има. Каква е твоята преценка като цяло? Има, и винаги е имало, но в момента според мен последните години, как да го наречем, последното десетилетие, примерно за мен рапа е супер сила в България. Въобще хип-хоп културата се развива, има много стойностни артисти, битмейкъри, станаха страшно много и те. Хора, които се занимават с видеозаснемане, монтажи, въобще според мен всичко много добре се развива. На кой си благодарен за това, което си? На Rap Nice. Добре. Абсолютно. Много го обичам този човек. Ева, ако не беше той, никой нямаше да ме чуе като изпълнител, като рапър. Защото аз не съм MC, аз нямам изпълнение на живо, нямам връзка с тълпата. Наскоро моите хора от The Natural Progress имаха една изява на живо в Монтана, много са се изкефили, за което много се радвам. Аз ги подкрепя духом. Духом, да. Ще мисля да се върнеш да направите участие заедно. Ами заради тях бих направил участие. Но те много добре знаят, че аз съм човека зад компа. Човека зад пулта. Ето и се нарича Господ от сега. Ти си зад всичко, ама де факто хората, които виждат те, са изпълнителите. Да. Е, това е малката така пречка, която де факто хората не виждат, че ти си този, който е създал всичко това. Да. Макар че те го доставят, те казват PMM, те казват, да, всички много подкрепят. Но каквото и да казват, както и да те подкрепят по име, хората скрепят на този, който е на сцената. Който виждат, абсолютно. Да, който виждат, а не този, който е стои в сцената. Така е. Повечето хора дори не се интересуват на кой е музиката, на кой е текста, къде е записано, кой е заснел видеото, кой го е монтирал, да ръбъра. Това са за хората глупости. Според теб с музика може се изхранваш в България, говоря. Навънка със сигурност се изхранваш. Навънка може. България много трудно. Трудно е. Лично аз, нали, опитвал съм, не се справих и затова ми остана по-скоро като хоби. Но пък музиката е благодарна за работата, която в момента работя. Нали, около музиката, около опитите да монтирам някакви клипове, си намерих сегашната работа и съм супер доволен. И пак стигаме до музиката, че отваря врати. Да, има. Зависи ако и от хората. Много от хората зависи също. Ако оцелиш същите хора, да. Може да ти отварят много врати, може да ти сенат хубаво връзките и някичетата. Да. Какво те дразни в хората? Какво ме дразни в хората? Че не са себе си най-вече. Човек трябва да е себе си. Влияят им различни фактори, дали са приятели, дали са близки, дали са место. Винаги трябва да се вслушваш в това, което ти се казва, но трябва да си себе си и да си действаш по твоята пътека, да си вървиш. А получаваш ли нуждата подкрепа от това? Получавам я. Може би имало моменти, когато не съм я получавал, не съм я разбирали, ама мисля, че вече от всякъде я получавам и всички ме разбират. Ема, кажи ми за Круто. Как е създател на Круто? И защо начал Прогрес? Круто, честно казано, също виновника е Rap Nice. Той го създаде, сега не знам, може би пак е било 2017, като цяло тая година ни беше супер продуктивна и активна. Създаде го Круто, нали, с идеята, бяхме се вече сработили с идеята да си бачкаме заедно. Впоследствие искаше да смени името, понеже той работи с едно момче Spock. Да, и те си имат нещо, нали, 22-11, то си значи нещо за тях, нали, някаква дата беше, може би тогава са се запознали и тогава са започнали да бачкат, сега не съм сигурен точно какво беше. И искаше така да го, нали, да го преименува. Пък аз от друга страна
много се изкефих на The Nature of Progress. На самото име, на самата идея. И му викам, добре човек, дай нещо да измислим, да останат и двете, колкото и нали, странно да звучи. И тогава моя вер Грим Денислав, той беше в Чехия, бачкаше, трябваше вече да се прибира към България. Той е старо рапърче, имаше дълга пауза и реши нали, да си поднови нещата. Да, да се отваря лека пуската, лека по лека. Да, имаше нужда от това нещо. И тогава рап най-звика, знаеш какво? Останете The Natural Progress с Дени, с Грим и двамата заедно с, нали, с Крюто към, да се присъедините към общото 2211, което е нали, като лейбъл, може би, така да го наречем. А де факто да свършите към него? Да, за да останат и двете имена. И в крайна сметка така и се случи. The Natural Progress, със смисъл като цяло, какво означава самото име и откъде дойде идея? Ами... Изцяло негова идея и за обложката, и въобще за, за името. Не знам откъде му е дошла идеята, но на мен ми хареса. Защото на мен ми звучи много на, че на Nature by, те са американска група, Nature by, няма да влияв. Имаше една американска, американска банда с подобно такова, което е интересно да. Име, ама са не мога да се те надявам. Зрителите не ме хейтват много. Да, и мен, че аз това забивам понякога на такива. Кажи ми откъде ти дойде идеята за Сайфъра. Ами за Сайфъра, честно казано... И това е, извинявай, че те прекъсвам, да. Защото ме е много, много яко, защото нали аз правя Сайфъри, но твоето беше по-глобално от моето, защото моите са отделни епизоди. Да. Докато при теб събираш толкова много хора. Нали, като цяло искам да знам идеята, откъде е дошла, как успя да събереш толкова много хора в един такъв проект и... Да, като цяло е че... Да. Ами, честно казано, идеята дойде от, от инструментала. 2018-та... Инструментал е твой? Да, 2018-та си бачках здраво на златните, имах един ден почивка и в този един ден пай по 3-4 бита сигурно. Така си разпусках. И създавам го този инструментал и си викам, човек, това е, това е за Сайфър. Както и да го погледна, това е за Сайфър. И още след като направих бита, вече си бях написал и текста за 10-15 минути. Аз така ги пиша. Или ми прищраква нещо и го пиша набързо, или изобщо не се занимавам. Да седна и да пиша текстове една седмица, един месец, няма как да стане. Или го пиша от раз, или не го пиша. Просто при мен така се случва. И, и винаги трябва да е върху бит. Аз не мога да пиша на сухо. Той аз съм то така трябва да бъде, по да. Може на сухо да пишеш, просто да стеси бит за него. Да, аз съм под кожата на бита и веднага нещата се нанизват. Та още тогава, лятото на 2018-та, написах си текста и си казах, нали, есента, свършва сезона, прибирам се на Монтана за един месец и почвам да, да надъхвам хората. Прибрах се. Набързо записахме 5-6 човека, се събрахме. И... Дай, май било интересно така да съберете всички... Е така в едно, не знам са студио или ама... Да, то е преносимо портативно студио, но да, събрахме се общо взето в хола. Вкъщи бяхме, да, с момчетата открито, плюс още един-двама странични са, кои бяха, един я беше изплив. Другия не се сещам, няма значение, но на куп, набързо метнахме вокалите 5-6 човека и изкарах едно демо, което за няколко дни се беше разпространило из целия град, нали, за което аз не съм виновен, аз просто го пратих на хората, то, нали, знаеш, духо на ухо, да, той е чул, он е чул, почнаха да ми пишат някакви хора, айде той да включиш, айде он, айде аз да се включа и в един момент станахме 13 човека. 13 човека. Аз съм виждал сайфари по 6-7 човека, по 5, ама 13 човека. Да, тая година имаше един с 50 човека американски, ама са... Ето, не, да. Го, не го помня, да, точно какво беше, ама беше... Той е сега да гледаш лигата на справедливостта 4 часа брат. Да. 50 човека. И така с първия сайфър... Момчета бяха, всички бяха супер, супер надиха. Весало къде си мъно? Весало в Монтана ли е сниман или всеки в своя там? Да си помисля малко, изцяло в Монтана е сниман. Да, в Монтана е сниман, като за снимките основно Мартин Каменов МК видео. Той снима с дрон, с апарат, с камера. Монтажа го оставихме на имп. А да, аз почетах, да. Аз помислях, че той имп.
Участва и не го видях целият. Да, не, той просто монтира, понеже тогава, нали, и Мартин започваше да първа да снима, не беше сигурен за монтажа, нямаше и добър компютър, нямаше добра машина тогава. И предложихме на импа, той с радост прие и така. Трябва да се помага човек за едно, макар че в България може би да сме дискотихлито. Няма да тъй, да кажеш, сплотеност, да, няма. Да. Има в определен стил, в определен хор, които дават, ама да. Не се вижда от повече. Да, специално за него, сега, извинявам се, че го споменавам често, ама импа, колкото пъти да съм писал за нещо, да ми е намирал време да ми даде съвет, да ме насочи на някъде, нали, което аз много оценявам и го уважавам. Знам, че всеки си има... Има заето е за ежедневие и още има си много други неща на главата, но винаги е бил готов да удари едно рано. Като има желание, има и начин. Абсолютно. А той като мен, като те, може би като всички, като има желание да правиш, да създаваш и в същия момент и... Споделяш и помагаш, да. Да. Ами, така трябва да се случат нещата, да има взаимовръзка. И този канал, де-факто, той не е само твой, той е на крито, всеки си пуска там нещата или ти ги ръководиш като цял всички? Ами, като цяло аз ръководя нещата, понеже канала през далечната 2009-та беше още просто YouTube акаунт. Нали, гледам си клипчета, добавям си ги в любими и така нататък. И в един момент, като започнах да се занимавам с това, реших, че няма да правя нов канал. Смених го името и почнах да качвам. И да, като цяло аз ръководя. Разбира се, допитвам се, обсъждаме всичко до последния детайл. Но момчетата ми се доверяват напълно за качването, за описанието, до някъде и за разпространението в различните страници. Нали, те помагат, разбира се. Не си ли мислил да се включиш към музикалните спорта, да споделяш музиката, нали сега не битвите, но музиката в Spotify, в iTunes, в... Ами, честно казано, споделям и там, само че през едно приложение, което е на мобилния телефон и... Така се получава, че приложението е с акаунт на мое име, да. И за момента съм качвал само мои неща, в които аз участвам, за да нямам проблеми с авторски права и така нататък. Но трябва по този въпрос да се помисли, трябва да създам един такъв профил на крито и да кача на всички, на всички участници и нещата, защото така малко тъпо е, нали, един вид са ощетени. От там няма никакви приходи, но следя си и гледам, че слушат се нещата от време на време, достига до чужди страни. Аз мисля да се включа към музикалните стимулите, който де факто да има приходи от... Знаеш, от приходи от изпълнителите, които пускат музиката чрез моя канал. Да. И той има много чужденци, братле, които де факто свалят доста... Само като видя България рап, почва да цъкват. Знаят, че е огън. Да, не знам, може би се кефят, но... Кефят се явно, да. Защото имам приятели, които се свързвам към музикалните спортове, братле, и те като са всеки месец бавят и ни малко или много, 200-300 лева, бавят от музиката, която се сваля предимно от iTunes. Да. И точно там са колко, 99 цента е за едно кликване. Да. Разкажи ми, защото това е много интересно, което може би много хора, които занимават с инструментали в света на битвите. Защо никой, особо България говоря, никой не зачита да скупи хубав авторски инструментал? Вие гледат лесното да слагат от чужди инструментал и никога не оценят, че е по-хубаво авторско, отколкото чуждо. Абсолютно. Ами, деликатен въпрос. Не знам, аз винаги съм си задавал същия въпрос, между другото, откакто се занимавам. Сега ясно е, че, нали, хората в крито, които сме, там няма... Бизнес отношения няма. Там има само приятелски отношения, битове се раздават като топъл. Да, там е крито. Там си е крито. Извън крито, мога да кажа, наистина, сериозните хора, които аз работя с тях, са двама-трима, които редовно си купуват, дори така съм ги научил да си купуват пакет. Харесат си 3-4-5 бита, аз им правя отстъпки. Ама като кажеш по пакет имаш предвид не под найем, а целият пакет на бита. Ами, под пакет имам предвид, че примерно един бит, ако си харесал и ти искам 50 лева, като искаш 2-3 бита, аз ще ти направя отстъпка, което, нали, съвсем нормално. И затова казвам пакет.
нали, тези, с които работя най-сериозно, те са се научили, че и за мен и за тях е по-добре да си вземат 5 или 6 бита наведнъж. Да. И мен ме устроила това, нали, за мен всеки лев е добре дошъл, без значение дали изкарам от музика или от видеомонтиране, от където иде. Пък за тях вземат повече битове на по-ниска цена, когато имат възможност. Да, но това са хора, които наистина, например, уважават и ценят българското и наистина. Да, обаче, но те са малко. Да, това са малко, аз за това ме е интересно, брате, защото сега най-вероятно ще има изпълнители колеги мои, които се засегнат от това, но човек, пускаш, искам да разбера, нали, преди да отговоря, преди да кажа моето мнение и виждане, като цяло колегите ти от света на битовете, ти, защо пускате безплатни битове в YouTube? Аз основно ги пускам поради две причини. Първа причина и по-важна, на хора, които нямат възможност да могат да запишат нещо, стига да имат мерак. Като втора причина, с някаква идея, че, нали, с тези безплатни битове ще достигна до повече хора, някакси ще разпространя. Е, да, от тази рекламата е важна, да. Да, това са ми двете основни идеи. И всъщност аз не знам как започна да ги качвам. Мисля, нямам идея. Да, може да е дал така тласък да така, защото изкачваш музиката в канала, битвите, да. Хората ще свалят, както в момента свалят от чуждия, да, и да. Правят реклама. Абсолютно. Много е възможно някой да ме е насочил нататък и мисля, защото ти... иска да ти споделя ти, да. Че твоите битви аз съм ги свалял от YouTube, да. Нали, тези, които са безплатни. Ти на някой от тях пускаш линкове. Аз ги сваля и викам само момчета. Ето ви инструментали, слушайте. И така, братле, много ми хеси инструментали, много сега кейвала, точно такива тръс. Към давам ви ги, но когато ги качват, когато ви запишете, пишете на момчето, казвате, нали, братле, Сашо ми е дал този бит, от твоя канал е свален, искам да го чуеш, дали ти харесва. Да. Защото аз съм много така, когато става дума за инструментал, който е качен безплатно и то от българин, искам парчето не се настане яко, да го пратят, той да го чуи и ако той се скефи, ще го направим, ще го пускаме. Нали, с рекламата, която правя аз винаги. Да. И братле, винаги сега те чуват битвите ти, кефият са, давам ги и накрая след това 72 ти викат готов с песен. Викам идеално. Набита на момчето, нали? А, не, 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 един дук от интернет. И викам, какво стана с бита на момчето? Ами, сега в момента не мога да измисля нищо. Знам, значи една седмица не може да измислиш бит, който първоначално се закефи и се надъха, не може да измислиш нищо, обаче като влезе в YouTube и пишеш тай бит, дрейк и ти, да. Веднага почна да ти идват рибите. Еми, нали разбираш, че това нещо, което го сваляш, са го свали още 200 000 човек. Да. Разбираш, от тези 200 000 човека най-вероятно 100 000 са записали в този бит. На теб няма те тъпо, че ти като запиш на този инструментал, някой друг ще му го пусне, ще му ще кажа, брат, аз или мога да записа на същия. И това къде... Губи къде... се цялата оригиналност. Да, оригиналност на семейния изпълнител. Да. Нали, не че аз като ги качвам тия битове, нали със сигурност няма да ги ползва 100 000 човека, мога да ги ползват 5 човека, 10 човека. Нали, дори по този начин пак, нали, може да ни им е приятно на хората, че чуват нали, песен на същия бит от друг изпълнител. А ти правиш нещо, правиш интересни силове на битве. То не, там няма само отско, да. Там е малко и такъв, малко ли много тай битве правиш понякога. Да, ми опитвам се да разчупам. Правиш нещо различно, което е, проблема е, че явно на българина му е по-лесно да взима, отколкото да дава. Абсолютно, това е така. Менталитета е включена на всичко. Добре, този сайт, регистрираме се в него BeatStars, мисля, че беше. Да, в принципу регистрация. Има ли хора, които не след влизат, слушат и купуват от този сайт? Аз лично нямам такива наблюдения. С мен никой не се е свързал от там, никой не ми е писал. На времето сайт, аз на времето, нали, признавам се, че съм свалил от интернета, ама да. Тогава бях още хлапе човек, не знаех за питмейкер български в България. И то тогава беше малко по-трудно, когато е ерата на Шамара, нямаш толкова много изпълнители. Да, имаше един сайт, който се сваляше безплатно, беше SoundClick.
SoundClick. SoundClick има го все още този сайт. Да, той се е легенда вече между другите. Ама сега е най-лесно, те са повечето изпълнява, повече битмейкери, американски, правят сайтове, които там директно си ги свалят. Да. Добре. Като някой вземи твой бит, купи или го свали безплатно, например, кани ли са те да участваш в техния проект, да се покажеш, за да видят кой е де-факто човека, който стои зад бита? И като цяло, ви не изисквате ли това от тях? Ами аз не го изисквам, честно казано, може да се е случвало, случвало се е, да. Сега не мога да ти кажа точните проекти, но се е случвало някъде. Не, всъщност сещам се за един с Йорго, един трак Грешници. Ще да задам този Грешници, да. Да, и за този трак Йорго видяхме се и каза човек, тогава и тогава, в толкова часа идваш в квартала да снимаме клип, няма как да не дойдеш, искам вика да дойдеш, да присъстваш. Да. И да, за малко съм там, ама, нали, уважих неговото желание и това ми, може би, беше едно от първите заставания пред камера, макар и за кратко. Йорго, като цяло, за мен, нали, имали сме си взимани дали, но като цяло, този човек е изпълнен от музика, човек. Абсолютно. Тоест, аз зато и се кефя на него, защото той буквално една музикална кутия, която отваряш и само музика може да чуеш. И той знае как да електризира и хората с нея. Това са за мен артисти, да, лични артисти. Претвърля си енергията. Да, Йорго, Импица и Атила, ти са хора, които знаят, излизат и знаят как да почувстват публиката и публиката да усети тях чрез музиката. Какво мислиш за тези рап-батъли, дето по едно време се провеждаха? Акапелните? Имаше едни капелни, на които лично съм им фен. Дето бяха там, дето имаше жлъч срещу... кой беше? Ао, забрех. В София се провежда. Те са май точно, ти имаше доста три срещу им. Аз да, само той съм да, запомнил. Да. Ами, батали, не знам, може би трябва да има. Но като цяло, нали аз като битмейкър, не ги харесах, признавам си. Просто самата идея да слушам акапелно някой да ми се кара, не ме кеф. Искам да има за фон някаква музика отдолу. Да. Знам, че са опитали да направят нещо различно и се е получило. Със сигурност има хора, които са го харесали. Просто не е моето. Иначе като цяло батълите, може би трябва да съществуват, трябва да ги има батълите. Създават и врагове и приятелства. Да. Сега следващото, което ми е много интересно, което искам да задам е, не си ли мислил да правиш семинари, как на семинар как се прави инструментал, откъде започва, като нещо, което да покажеш на по-младите, които те първо започва за малко с това. Честно казвам, не съм си го мислил това нещо. Защото виждам в, нали, сега тук при нас няма, има такива семинари за микс и мастери, за аранжименти. Да. Навънка, нали, от YouTube съм гледал семинари, как се правят инструментали, как започваш от нулата, какво трябва да ползваш, първо каква програма трябва да теглиш. И хората да вратят оттам започват да вземат някакви идеи. Но тук в България не съм виждал такова нещо. И аз не съм виждал. А може да съм попадал на един-двама, без да се сещам за имена в момента, нали, които са снимали за YouTube канала си как създават някакъв инструментал, нали, в по-кратък вариант, по-урязан. Той е създаване, ама е семинар, е как, но, например, да покажеш на младите, как да започнат. Да, абсолютно, това е доста по... Защото много, сериозно. Много млади, нали, които започват за мал, искат да занимават с инструментали, сега единствено нещо, което им казват, е сегли се в Studio, инсталирай си го, и оттам. И влизаме в YouTube, те ще ти покажат. Обаче те повечето са на английски, брат, приятели. Да. Повечето не разбират английски. И е много по-лесно, когато, например, някой българин покаже кои са първите стъпки при изготвянето на инструментал. Да. Или поне на семпъла на него. И това е добра идея и ще помисля по въпроса. А, значи, бих се опитал... идея. Даде ми идея, да. Бих се опитал нещо такова да направя. Не, че съм много навътре и че съм много добър. Не е казвам, че си добър, а важно да помагаш. Да, идеята е да покажа, нали, моя най-лесен начин как аз изготвям нещата. Повечето хора, които се мачат с изготвянето с метали, пускат всеки месец някакви пакети, мисля, че са семпъл или нещо. Пускат, да. Не си ли мислил ти да пускаш нещо такова? Ами, мислил съм сигурно, все още не съм. Защото има хора, които не си взимат,
смисъл, говорите пак такива депре започващи хора, които взимат тия неща и започват от тях и по-лесно им става при изготвянето на инструментал. Абсолютно, аз също много неща съм свалял на различни изпълнители и на български, примерно последното може да е било отдавна, но нали, последни спомени, PSBS беше пуснал някакъв такъв пакет, Rapnice също е пускал пакет. PSBS е легенда, човек. За мен е легенда в българската музика, PSBS. Абсолютно. Макар че продължава да не бъде толкова социален. Той имаше един момент в 2015 или 2017 година, между тези години, в които всеки купуваше от PSBS. Всеки, който започва или нов, или известен, с повече от PSBS, изведнъж нещо... Ами, може би той така се е решил. Може малко да си отсее хората, с които работи, не знам. Кои са според теретите тримата най-добри битмейкери в България? Най-радно си имаш такова нещо, което... Ами, аз много пъти съм се разсъждавал върху този въпрос. И те наистина са много добри, но... Нали, да не ощутим някой, примерно... Трима мои любими, да кажем. Освен PMM Beats. Освен тебе, да. PMM Beats, един човек, който ми направи впечатление, още когато и аз започвах да правя битове, това е Боята от Пловдив. Чувал съм само като, смисъл, чувал съм в някои от песни на изпълнителите. Възможно, той ми са жлъч, има да, с различни изпълнители проекти. Направи ме силно впечатление. Може да не е точно това, което аз харесвам и слушам и създавам, нали, то не е нужно да бъде същото, но просто е един от, може би от малкото, които се е изградил един много интересен стил, създава различни неща, аз друг такъв не съм чувал в България, такива неща да създавам. Скоро нали не съм имал връзка с него, но последя му нещата, виждам, че доста яко студио си е направил. Доста техника е събрал и явно много е надъхан, да, си бачка. Да, вероятно е напреднал със същата. Много е напреднал, да, аз направо съм го изгубил вече края. Едно време сме си писали, пращали сме си разни неща, опитвахме се нещо даже заедно да направим. Но, да, липса на време. Еми, винаги те работата ти за да чува живота, абсолютно, те по-малко как... назад, те... Еми, то няма как да... да. Втори, кой да го сложим на второ място? Са импет са прави битове, ама много пъти го споменах него, айде този път няма да е импет. Са Гената от Солко от Крю. Гената е голям. Той също бачка нали, по същата схема, която аз се опитвам. Гената преди му се прави единствено битове за неговото си Крю. Да. Защото много рядко виждам, може би само един път съм видял да направи бита на някакъв друг човек. Да. Ами... аз това уважавам. Уважавам, когато битмейкери, да, например, взимат собствен крю и само, или да имат само един човек, както Fire и Vitez, или Vitez беше. Fire е най-звучал, да, рапъра. Неговия битмейкър. А битмейкър. Той си има битмейкър. Аз понеже не го слушам. Си има и... се един битмейкър, да. Vitez, до ден днешен, от както е започнал, до сега, само той му прави музиката. Е само трябва да прави микс мастер, само той. Няма друг. Това е супер. Това само по себе си е достатъчно, нали, за... уважение. Както и гената за жлъча, да, и за... Да, той наскоро гледам, споделят някакъв албум с Имера. Дали го пуснаха, дали ще го пуснаха. Да, ама гледали, аз за първи път, аз... жлъч доста се проми през годините. Да. Като визия, като ти... Абсолютно, аз вчера слушах песен с Михайла Фили. Да, с Михайла и интересно, че така и ни ям. Да. Много интересно нещо, да няма взето от някоя песен на някой познат изпълнител. Да. Да, аз така разбрах за песента. Но... писа ми един човек, прати ми песента, вика тук има плагиатство, не викам, не дей така да говориш. Аз като чух песента, братле, и виждам Михайла на този екзотичен острови, сега по... няма как всеки, който го е гледал и види, че пише жлъч, няма как да се почне да се представя, че най-вероятно жлъч да излезе с някаква риска, там с едно котелче, там е плащчето. Поджапанки. Да, и изведнъж човек, от екзотичен остров се пренасяме в България в горите, човек, и някаква планина се изкачва. Да. Ама много се промил аз, като помня от едно, аз защото не съм го виждал много в клиповете сегашното, което я пускава, ама доста се е променил като визия. Поменен е той. Отслабнал е, направил е някаква промяна с тялото, да, което не знам, му ходи човек. Абсолютно, ми идва момент, в който да... някои решават да направят такава промяна, други не.
Ама аз ако следа кефа му се, не помня, 2018 или 2019 имаха едно изпълнение тук във Варна, ходих, много се заредих. Един път съм ги слушал на живо, тук беше и супер много си изкеф. Аз го слушах, когато подгряваш техния човек. Имаш един друг преди Жлъча, той човек, хората му пляска, хората уважение. Обаче Жлъча като излезе, е като пусна първата песен Курец. Курец. Ти беше, брат. Ти беше всички различни. И почва да пее до половината, излез, спира и вика, искате ли да го върнем пак от начало? Искате ли всички връщате, връщате и върна пак песента, още повече човек. Дори имаш, видях там на момент, сега много хора може би не го видяха, но видях как техният човек му стисна ръката, след като Жлъча изпя и да. Излезе от сцената, брат. Yeah. Много човек. Това може би или му е запазена марка на Жлъч, и тук, нали, 2018 на лайфа, почна една песен, не си спомням сега дали обърка нещо, и нещо стана и... Не, дай, Гена, пускай от начало. Да, пускай от начало. Ама публиката гърми. И третия битмейкър? Третия битмейкър, няма как да не уважим Pace Beats. Да го включим в топ 3. Pace Beats. Топ 3. Топ 3 е най-добър битмейкър, Pace Beats, братле. Като сме, че той си направи там своя група, Лево. Да, който да. Съпортва много изпълнители. Стар Dream Records, мисля, че беше. Май така беше, да. Ами... Абсолютно, заслужава си уважението ти. Аз слушах да кажеш Сезито малко, защото да, слушал ли си творчеството на Сези? Не. Си? Не, чакай, Сези. Сези особено, дето с Гин Гот и Лилтати Гот. Но аз не знах, че прави бито, аз съм услушал... Слушал съм някакви песни негови, не знам, че прави бито. Той в канала му има клипчета, как, дори как ги прави, с Нескафе. Да. С Нескафе, с пакетче, с чашка. Да, много. Трябва да го чекна. Имаш на времето един подобен битмейкър, който беше дошъл от Англия, се върна в България. Ванка Бийц, не знам, чувал съм. Той тогава правеше, ама при него беше, той по много интересен начин показваше на хората как създава инструменталите. С една маска беше, чудовище, не за скелет. Ама човек, е така, виждаш клипа, тук едно чеше, пред микрофона и правите и изчезва, разведеш като сянка. Следващата сцена показва парфюм и почва да пръска и изчезва, разведеш и с малко само гледаш 9 прозорчета как ги комбинирате всичките неща и на средата той как почва да си го реди. Да. Много интересно вечер. Аз това съм мислил, като цяло не си ли мислил ти да направиш нещо подобно. Мислил съм... Много хора се кефят да. на такива неща, като експериментираш с... Това е супер креативно. И даваш много голяма мотивация на хората и те да го почнат да го правят. Защото като видят, че от какви прости неща можеш да направиш инструментал, мелодията, оттам започва и натъхвацата да почне да занимават с това. Затова така и с семинарите. Да. Трябва да се помисли върху този въпрос. Иначе записвал съм си разни звуци и веднага се сещам за един трак. Пуснах едно EP 2018, Баланс. EP 2018? Аз... 2018 мисля, че го пуснах. За продажба или просто... Ами по принцип го има, аз виж сега как трябваше да донеса един диск. Трябваше, аз дори не го знам, че имало EP. Да. Аз следя много българската да. Музика, ама... Еми... Няма как, сега има много изпълнители, има много хора и побашка ти, няма как да не пропуснеш нещо, но да, следващия път задължително тук едно седи за стеничката. Да. А стеничката като цяло, братле, няма да е така, аз мисля да ни сложат стъкло, задължително. Да има лента, пак така с финаш има лента и де факто ще ми ги направят с едно тиксо специално, за да могат де факто само да ги залепвам, защото искаме така да ги направят да ги удължа. И с прозорчето отваряш и да изглежда. Ама не славам всеки албум, славам само този, който не се заслужава от страна на човек, който се е трудил за този албум, инструменталите, лириката и най-много обложката. Да. Защото обложката е с, е с наистина замисъл, а не да сложиш някаква снимка и толкова си. То така, бях така натоказан, да има един трак там, как се казваш, имам нужда мисля, че беше. Той е трак, като създавах инструментала, имах нужда от някакъв шейкър на припева
пробвах различните звуци, които имам и нищо не ми допадна. И стоя и си гледам един буркан с жълти стотинки, дето си събирам и си викам, я да пробвам. Комбинирам го. И то се получи, да, като шейкърче с стотинките, доста яко се получи и в крайна сметка така си остана и парчето. Най-вероятно. Има ли хора, които са ти питали този звук от къде идва? Не, не се е случвало да. Значи, ако някой се интересува, вече знаят, че от буркан с жълтите. Да. Мислил ли си, тъй като най-вероятно следиш и американската музика, стиловете, новия стил на музика, който е в момента с ефектите на аутотюна, визите, мислил ли си нещо от това, да внедриш в себе си, за да промениш визия и звук? Ами, честно казано, не. Специално за аутотюна. Сега имам един трак с Дарена, където Дарен, съм... Велико Търно, близо някъде там. Еми не знам, ще те излъжа сега. Мисля, че беше вън към Велико Търно или... Там някъде и аз така мисля. Някъде в далечината на Велико Търно беше. Да, тя спечели някакъв контест преди време. Да, тя е много надъхана. Поздрави, нека да бачка здраво и... И така, с нея да имах, нали, замисъла за този трак беше да се опитам да вкарам някакво пеене, макар и да не мога да пея. Нали, без ефекти, без аутото, да. Каквото мога натурално да си го изкарам. Доста опити направих, мисля, че се получи в крайна сметка, сетих се за нея, писах и тя с радост, мисля, че още на същия ден или на следващия ми беше пратила вокали. Нали, идеята беше да ми подложи, да ми помогне по някакъв начин да звуча по-добре и наистина мисля, че доста добре се получи парчето. Ето като цяло, ако мисля за аутото ефект? Не ме кефи. Не бих го ползвал, да. Може да съм слушал някъде някакъв трак, нещо да ме е закачило за него, но определено не ме кефи. Под какъв стил се води твоята музика? Какъв е стилът, който... Защото всеки си има свой стил и изразява себе си, но кой е този стил? Стил е PMM. PMM? PMM е стила. Монтана е града. А Монтана? Кога ще чуем нещо от Монтана скоро? Ще има ли? Еми ще има скоро, да. Има неща, дето си чакат реда. Интересно ми е сега това, което аз бях направил миналата година за Cypher, за третия сезон на Cypher поредицата. Да. Когато ти пратих, когато ти споделих де факто, че ще използвам твой инструментал за моята Cypher поредица, искам да разбера ти като цяло как се почувства като чу, че ще направя такова нещо. Зарадвах се страшно много. Не, до сега, нали, някой може да ги е ползвал, но никой не се е свързал с мен, никой не ми е писал, никой не ме е поздравил. И аз много се зарадвах, като ми писа, че, нали, че споделяш тази информация. Нали, самата идея, че ми писа, си е уважителна. И... Ти преслуша ли хората, да, които са били? Кой ти най-така като лирика и като излъчване? Може би Галин. Галин с Атон? Да. Всичките ми харесаха, но може би не неговото най-много хареса. Той е много лиричен. Той дори като не е записва и като чух текста, той нарочно спомена и града ти, и там някаква част от историята на града ти. Да. И викам сега, аз знам какво се опитваш да направиш. Той вика, какво се опитва? Викам, опитва се по някакъв начин, защото знам, че той ще го чуи. Само като чуи Монтана и тази фраза, знам, че... Значи не е лесно, просто му пиши на човека, кажи му, че искате да бачкате заедно. Вика, не. Лека по лека. Ще вкарам тук, там, песните ми думички за него. Той като се надъха, вече тогава ще се говорим. То така и стана. Надъхах се, писах му. Да. Вече имаме един общ проект, който е с общ много... Общ проект с като инструментал текст или двамата влизате вътре? И двамата сме вътре, но и още много други хора. А с Айфер, той беше дошъл, каза ми за той. Да. Записа частта си тук, де факто. Пак за Cypher проект. Да, той решихме да го наречем проект обединение, въпреки че има такъв проект, нали, преди вече колко години, 15-20. Просто така решихме, че, нали, идеята, която там сме се събрали, не е просто нещо да наредим или някой да наредим или просто да си рапваме, да оставим някакво малко по-различно послание.
И затова решихме да е обединение. Тото и първото обединение, мисля, че на времето имаше едното първо. Да, да, имаше. Още от старата, от, мисля, че първата и втората вълна на група. Втората, когато стана там с една дискотека Индиго, да, станаха да. Един инцидент и да, и те се събраха тогава. Тогава Шамара беше направо помислете за децата с уния малите момчета, кестините, които бяха. И затова първото обединение, дето беше Спенса, Експлисит, мисля, че беше вътре, Сантра беше вътре. Валю Кита мисля, че се показваше някакъв между тях. Шошо се показваше. То имаше едно на снайпер, което беше Reunion. Union, не знам какво беше, нещо се събираха там да... Да, не знам дали създадоха а траки. А това нещо, което ви правите също ли като тяхното? Ами не, нашето по-скоро идеята е да съберем хора от цяла България. Надъхани, нали, с които имаме общи виждания за това как трябва да звучи нашия рап. И нали, всеки да изрази себе си за кратко с по една осмичка. Нали, с идеята да вкараме повече хора. Ако всеки тръгне с цяло по 5-16, ще стане прекалено дълго, предполагам, за слушателите. И затова преценихме по-кратки куплетчета, най-важните неща, които искаш да кажеш. Да. И проекта предстои му финализация, почти е готов. Чакам аз мислях, че за този сайфър, който излезе последно, де факто. Не, този си е сайфъра си е пак само монтанци. Разкажи ми, аз го гледах, ама да не се обърна спрямо, мисля, че е втория. Гледах един човек с дълга руса коса. Да, Райбера. Райбера, да. Да. Много интересно човек. От целия сайфър той беше най-интересен. Да, той беше цвета. От това сега подскачания. Той паркури някакви, да. Ами... Аз... Как се задействахте за втория сайфър? Смисъл, ви де факто не го правите от дали ще получите гледане, за да задействате втория сайфър. Не. Ви е нещо, което тради се, ама за такова време... Ами, виж идеята, може би се роди малко спонтанно, нали, там поради различни обстоятелства, малко бях напрегнат от различни хора, нали, не ми се влиза в тези подробности, да, да. Идеята е, че много хора се изкефиха на Cypher 1. Много хора, аз прибирам се в Монтана и обикалям из центъра и някакви коли минават и звучи Монтана Cypher от смъкнатите прозорци. Да, и извикаш тия хора, щом са се изкефили, на едно ще се изкефят и на две и нали, най-малкото заради тях. Трябва да създадем втора част. И за Ексе имаме си един общ чат с разни монтанци. Писах им момчета, какво ще кажете, да правим втори Cypher. Общо взето всички бяха на VT. Някои дори нали, под формата на шега казаха, че отдавна е трябвало да сме го направили вече втори за трети да мислим. Да. Ами вече и трети подход. Ами трети не, не сме стигнали до трети. Та, хванах се да създам бит специално. Това е един от редките случаи, в които си казвам, ще правя такъв проект и трябва да създам такъв инструментал. Това е много... При мен е много трудно. Аз имам нужда от пълната свобода, за да направя нещо. Сложа ли си рамка, аз трябва да направя това, значи нищо няма да направя. Но това беше изключение. Cypher 2, намерих подходящия семпъл, направих едно демо. Пак тогава повече го пратих на Импа да го чуе. Импа като написа, бате, това е гранде и си казах край, това е инструментала. Това ще е бита. Реших да го прати на момчетата, изкефих се и почнахме леко-полеко с записите. Нали, съжалявам, че някой... Всичко ли е записано в едно студио и всичко е записано? Не, всичко е записано, който където може. Повече от половината неща са записани от мен, нали, в моето портативно студио. Да, да то, ето ми е интересно. Разкажи ми за студио Тавана. Студио идеята, Тавана. Концепцията, да. Началото. Това ми е интересно, защото сега аз винаги мислих, защото ти казах, че са от раката. Mm-hmm. Мислих най-вероятно там, ама сега като ми кажеш с плохо, какво стана с Тавана? Ами Тавана винаги си е била една мечта и една идея. Родена още като започнах битмейкинга и тогава нали, в този период учех във Варна. И си мисля някакви неща в бъдещето. Аз ще се изуча тук, ще си завърша, си ходя в Монтана, там имам празен таван, ще направя едно брутално студио. Нали, чак вече си го представях как ще бъде. Да, просто имаш желание и почват и двете дейти. И оттам нали, тръгна, викам, то страничката е най-елементарното, пак рап найс, направим и там обложка, надписче. И до ден днешен си остана просто като нали, мечта и идея. Студио Тавана. Защото повечето песни, които пускаш, винаги отдолу пише Студио Тавана. Пише си, аз да. Очаквам
Викам този човек, като се познава с него, почвам така моите стои от уважение, ама искам поздравя стои от това, защото самото име ми звучи нещо интересно, да. Знаеш, нещо. Защото DJ Motion, бери на праха му, аз за парите ми записи са направени при него и знаеш какво беше интересното? Стоито му беше на тавана. И то тавана, апартамента му, както е в блока, той е на последния етаж, качва се на другия етаж, дето е де факто да излезеш към покрива, има една стълбичка и една врата горе. Катериш си по стълбичката, отваряш вратата, ползиш може би няколко секунди и изведнъж влизаш в нещо като палатка на ямариш човек. Имаш наредени са килими, възгавици, има нещо като рафче с плоч, всяки плоч, защото той е диджей, плоч, брат, всяки от рок до ямайска, до рекетон, нали, то рекетон, до джаз, фанк музика, горе са наредени 3-4 грамофона и зад, отстрани има някакви нещо от предета, аз викам който и влизаме предетата и вътре още една стая, бюрото, зад бюрото пакал с гравници, там седиш да се улегнеш и кабината е направена от, мисля, че като моите от перици, такова. Много яко човек, знаеш, влизаш в индианска палатка, много яко влизаш и вътре мириш и само на две неща човек, на трева и на бира, само на това човек. Обаче беше супер яко и затова като видях твоето таван, защото пускаш там логото с него, да. И ми викам ентуише нещо гранд, както и към пица гранда човек. Викам нещо интересно. Най-вероятно пак ще ползе и ще се катери. Това е било интересно със сигурност. По металната стълбичка представям си. Да, човек, ама отваряш, катери си там. И не очакваш изобщо да има да, там нещо такова. Аз викам къде ме вкарахте, ще ме пият ли нещо, то така изглеждаше. А той тогава записваше с Мистер Ти, т.е. сега съм гора. Групата ми се водеше Мат Дадас. Ако не я знаеш, ще ти пратя албума. Те искаха да въведат, де факто, регетон музиката в България. Те, с които в момента, то скажи го, има един подобен, забравих му са името, дето прави ямайска така стил музика в България. Дето са жлъчи, имат песни, маша, джами, да. Де факто Мат Дадас бяха първите, които искат да въведат регетона и те де факто вдъхновение от джентлемен, дето де. Служава ли си джентлемен? Да. И оттам е вдъхновението да докарат де факто регетон музиката в той. И то с Мистер Ти, той правеше такъв стил на музика и такъв, мисля, че говореше такъв, не знам там, ямайски как се... Как и аз казвам, може би си е някакъв диалект или и, нещо. И така, и така бяха повечето песни, брат. Ама албума се пусна, имаш си премери, имаш всичко, обаче не е било тогава момент. Да. Защото не знаеш, за всеки стил си има... Абсолютно има си... Момента и времето. Момента, да. И хората не са му обърнали достатъчно внимание. Но пък що ме създаде един път, нали, като му дойде времето, може да стигне до хората. Иначе тавана. Тавана ще продължава видя. Да ще го видиш. Надявам се до края на лятото. Въпреки, че няма да е таван, буквално, но името остава. Името все още с първия замисъл, там на старата къщичка на тавана. Оттам дойде цялата идея за името. И така. Надявам се, започнал съм го. Да го завърши скоро. Сам си го правя и така. Добре, можем да очакваме албум. Може до края на годината едно скромно EP. Ама EP, аз си го за албум. За цял албум. Си ли мислил да... Не съм мислил. EP, колко трябва най-вероятно? Може би 3, ще има малко символика. Края на годината, навършвам 30. Реших да са 3 трака. Аз съм на 30. Ама йола, юбилей че ще има. Да. И затова се пак да поздравя по някакъв начин хората, да не успея да го завърша единия трак, един Ян вече е готов, изкаране. И да, другите два са в процес още. Дописват се текстове, въпреки че казах, че ги пиша набързо, аз продължавам да ги пиша набързо, но доусъвършенствам ги, трябва да се създам инструментали за тия два проекта. Мислиш ли да ги пускаш под копия или евентуално за плаща? Не съм си го мислил още между другото. Понеже предното EP са скромните 50 бройки, някаква скромна част се продаде, по-голямата част се подари. Ето винаги е така. И половината стоят в кашона на гардероба отгоре, стоят и си чакат, ама ето един по-малко ще стане скоро. И така. Но все пак най-близките си получиха по едно албумче.
Така че... Ето те, за да мога да видят той като цяло, да направиш EP като цял албум. Да, това да. Е... Това е живота ти, какво става за себе си. Защото може да правиш песни колкото искаш. Може да правиш клипове колкото искаш. Може да ходиш на участие. Утре YouTube ще падне. Да, обаче албум, албума да го държиш ръцете си. Това е, това е което си всеки ден си влизал в студиото и си писал и си... И ти е целият труд, който си направил за цяла година. Е това си ти. Както когато държиш си на си в ръцете, и това е също в албума. Това, това си ти. Така, не ги оценяват, може би, толкова днешно време физическите носители, ама гледам, че продължават, нали, някои хора си упорстват и си пускат. Е, наскоро Руфрайнс пуснаха, а, по-скоро МПЦ и Мартини пуснаха, ходеше безкрайно като линия, албума е супер як. Който иска може да го чуе, мисля, че вече а, дисковете са свършили, те при тях бързо заминават. Да, е, те успях... в София, той е от един от плюсовете, защото в София има много голям отговор от Москва и те си имат отговор от хора. Малко там по по-различен начин се случват нещата. Но ще си помисля, ще си помисля, може и да са, както се казва, и 10 бройки да са, ама да има поне за най-близките и нали, за мен да не остане един за спомен. Какво мисли за днешната музика? Днешната, днешната стилове музика, какво мислиш? Най-вероятно слушаш стиловете като Вирго, като ТРФ, НБТ, Мърда Бойс, такива, какво мислиш? Еми, честно за ти кажа, не ги слушам. Чул съм ги всичките. Не ги слушам, нямам против, нищо против тях. Да, да си бачка по момчетата, ама не е моето, аз съм си малко отско насочен. А, опитвам се да правя и аз такива по-модели неща, ама... Сякаш не ми се получава. Придържам се към това. Придържам се, да. Гледам, да, да съм си... То не е да се веря на себе си, а просто... Щом те жегва отвътре, значи това е твоето. А, да. Може би до някъде музиката в днешно време стана много, я знам, консуматорска. Повечето се гледа върху пари, да. Върху гледания. Да. И някакси, не знам, опитвал съм се някакви неща да слушам, дори са последния трак на Секта, който пусна, аз не го издържах, човек спрях го на средата. Не знам, хубаво е човек да експериментира, аз също експериментирам, но просто някакви неща... Трябва да се държиш към своя стил, като съм. Трябва да си държиш на твоето, да, все пак, това те изгражда. И да. Някак се пускат някакви парчета, които са като един хамбургер, днес го ядеш, утре ядеш друго. Въобще не се сеща за това парче. За мен е по-важно да пуснеш нещо, което ето... Тупак, тупак, кога 96-та година, кога е сега 2021, аз се го пускам почти всеки ден. Музиката е лесна, да. Аз той се, той вчера се говорих с един от гостите от Сина в интервю, че... Хората, записваш песен, братле, пускаш я в YouTube, защото ти се създал, дал си живот, пускаш я, споделяш я. И следващата песен, която пускаш, тази песен просто отива в забравата. Повече не я споделяш. И като питаш човека, добре, братле, тази песен, що не я споделяш я, нали, махни, че пуснал си нова, що не споделяш тази. А, тя вече, там бях един, сега това съм друг. Въобще не зачитат това, което имат за цели си, братле. Аз го зачитам, макар и рядко да си пускам като цяло мои неща, още повече нали, за, за старите неща, но пускам се все пак. Не си ли мислил да направиш някакъв контест? Не съм мислил върху това въпрос. Контест си мислил... Да, ти ми даваш идея, аз трябва да си изкарам да си записвам, че ще ги забравя. Защото контеста, много хора правят контести и то има и битмейкери, които правят и рап, и МПЦ правят. Той МПЦ е един от многото хора, които правят тия контести. Да. И мисля, че ако ти направиш някакъв контест, като смееш, че имаш доста хора зад гриба си, които те познават, уважават, плюс това битмейкър си. Мисля, че ще има хора, които не сна, са натъкат. Сега няма как да ми продължиш парична на туи, но може да ми продължиш нещо съвлиш, като инструментал. Да. Авторски инструментал. А то е най-важното врата. Абсолютно. То е българското, авторското е най-важното нещо. Съгласен съм. Проблемът ли е, какво ще пожелаеш на всички, които продължават да слушате подкрепят в това? Бъдете здрави и слушайте PMM. И не само PMM, слушайте. Има много рап в България, качествен рап, различни стилове, както казва Илю, палитрата е безкрайно цветна. Да. Може да не е казва точно така, ама за палитрата въпроса.
Беше приятно, братле. Не ми беше приятно. Че ми беше на гости. Вие гледате ли UBTV, това е PMM Beats. Абонирайте се на моя канал и очаквайте нещо невероятно. Yeah. Чао. Чао.